кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Да украсиш с много любов, да проявиш огромно нетърпение за изпълнението на тази коледна задача. Ежегодно това са емоциите, които се провождат учениците на Първо основно училище Кочо Мавродиев Петрич, когато украсяват за коледно-новогодишните празници двора на къщата на пророчицата Ванга в града. Това учебно заведение постави началото и превърна в своя добра традиция изработването и аранжирането на премяната на къща Ванга два пъти годишно, за денят на Баба Марта и за Рождество Христово. Здравейте! Ние сме учениците от Първо основно училище Кочо Мавродиев и днес сме тук в къща на Баба Ванга, за да я украсим с коледна украса. Коледните сувенири и тържеството са подготвени от клуб Познай себе си и своя роден край с ръководител госпожа Цветанка Димитрова, втори А клас с класен ръководител госпожа Спасена Сидерова и втори Б клас с класен ръководител госпожа Ана Митова. Коледа носи със себе си вяра, обич и топлина в сърцето. Всеки сувенир, който сме направили, е направен с много любов и много старание. Ето може да... Това са нашите сувенири. Има и цялата къща сме украсили, цялата къща на Баба Ванга сме украсили с сувенири, които са изработени от нас с много любов. Ние се гордеем с нашия прекрасен град Петрич и обичаме нашето училище. Искаме да поздравим всички хора, като им пожелаем здраве, щастие, дълголетие, успехи. Също така, ние искаме да благодарим на госпожа Касабова за прекрасните идеи. Вярвайте в доброто, бъдете добри и само добро да срещате. Освен с украсата и подрещането и ученици на училище Кочо Мавродиев всеки път подаряват и тематична програма, защото моментът наистина е празничен. Тази година естествено не направи изключение. Добре подготвена и стикована коледна програма представиха второкласниците в двора на къща Ванга. Уважаеми гости, приятели, с радост ви казваме добър ден. С радост ви казваме, че Коледа идва. Всички хора са щастливи и навсякъде витае коледното настроение, вълшебството на коледния дух и нетърпението на деца и възрастни в очакване на Рождество Христово. Коледа ни носи радост, добра дума, усмивки, надежда и мечти. Тя е във вярата, която грее с невидима сила във всеки от нас. Тя е в магията, която ни прави по-добри. И учениците от 2 А и 2 Б клас с класни ръководители госпожа Спасена Сидорова и госпожа Ана Митова, заедно с нашите приятели от клуб Познай себе си и своя роден край с ръководител госпожа Цветанка Димитрова от Първо основно училище Кочо Мавродиев, отново украсихме къщата на Баба Ванга, защото искаме и тук да се пренесе коледния дух и всеки посетител, идвайки в тази къща, да отнесе със себе си спомените си за тази велика жена и за прекрасния ни град Петрич. Започваме с коледните стихотворения, за да повикаме радостта, коледното настроение и чудесата. Зимата дойде отгоре, там от чистото поле, на небесните простори. С бели вихрени криле, цяла нощ тя бе одяла над земята най-подир, с една покривка бяла, ялви на души шир, а под снежните качулки, на къщята в тая нощ, херовими в златни люлки, пееха с чудна мощ, светлото Христово чудо, те вестяваха без спир, и зовяха всички люде към любов и вечен мир. Коледа! Ти е охица позлатена, расла весела за смена и конила най-високо, най-далеч и широко. Ти ли позлати гората и пътеките полята? Аз съм всичко позлатила, клони птички посребрила, че от белите кошари идват Божи коледари. С тях ще хвали Божи чедо, ой коледо, мой коледо. Нерадено на небето в тази съща нощ, играла чудната звезда комета, хубава, лъчисто бяла. И оставили книжата, учените букви стари, и на път поди звездата, тръгнали са скъпи дари. И звездата чудно бяла, както Господ Бог каже,
и беше денен да залазва над една кошара с прел. Влезли вътре мъдреците и след агънцата бели, с ореол над кадърците, малкият Христос видели. За нас в този ден Христос е роден. Елхата е позлатена, трапезата наредена. Богато да нагостим всеки пътник в нощта. Щом някой ни благославя, Бог чува това. На Коледа ще запалим свещици с пламък ален. Душите ни да гори светлина за напред. С радост да ни дари и с много късмет. Мечтайте, вярвайте, чудесата се случват. Това е вечното коледно послание. Рождество Христово грее с тържеството на доброто. Затова коледната магия никога не отслабва. Година след година, отново и отново, тя запалва в душите. Надежда, вяра, любов и доброта. За днешното тържество сме подготвили да ви запознаем с традицията на Бъдни вечер. Както традицията повелява, днес ние ще разкажем за Рождество Христово, ритуалите, традициите и коледните символи. Ще разкажем точно тук, в къщата на баба Ванга, където винаги са се спазвали традициите и ритуалите. Представям ви нашите съученици, които ще ви припомнят за ритуалите, поверята и символите. Празникът започва на 24 декември, Бъдни вечер, или както го нарича народа, Малка Коледа. Вкъщи, особено тържествено, приготовленията за Бъдни вечер на трапезата се деля само с най-близките на семейството и роднините. Приготвят се специални обредни хлябове. Месенът на хляба е тържествено съпроводно с благослови за здраве и плодородие. Коледните хлябове делят на три групи. Първите са за празника и са украсени с кръст, кръг и цветове. Вторите са посветени на стопанството с украса, свързана с труда на селянина. Третите не са кръгли, а вити правити крава и се дават на коледарите. Ако в парчето, отделено за Света Богородица или за къщата, има паричка, то годината ще е много добра за семейството. Ястията на Бъдни вечер са постни. Боб, сърни и баници с прас, ушав пълнени чушки. По традиция броят им е нечетен. Вечерята задължително се прекадява, както и всички помещения в дома и стопанските постройки. Къди най-възрастният мъж в семейството? Вечерята започва рано, за да озреят рано житата. Не се става по време на яденето, за да не стават клачките от яйцата. Може да стане само стопанина, но трябва да ходи приведен, за да се превият житата от зърно. Важна роля на Бъдни вечер играе бъдникът, крушово или дъбово дърво, отсечено и донесено от млад мъж, за да се поддържа огънят през цялата нощ. Донесейки го, мъжът пита: «Славите ли млада Бога?» Жените му отговарят: «Славим, славим, добре дошъл!» Той отговаря: «Аз вкъщи и Бог с мене!» По това как гори бъдникът се гадае за плодородието през новата година. За времето през различните месеци се гадае с люспи от лук и сол. Смачква се една глава. Луки се вземат, люспи от нея, като всяка се нарича на един месец от годината. В наречените люспи се слага по-малко сол и се оставя така до сутринта. Люспата, в която солта се е стопила, показва, че този месец ще бъде дъждовен. Момите гадаят за бъдещия си съпруг по парчето от хляб, сложено през нощта под възглавница. На Бъдни вечер всички взимат орех и го разчупват. Ако орехът е здрав, едър и бял, то човекът ще е здрав. Прекадената украса от хляб се отделя и се дава на членовете от семейството. Захранва се добитъкът от суровото прекадено жито. Се дава сутринта на кокошките за кръг, от въже или пояс, за да не се пръска по съседите. Орехите и недогорялата свещ се пазят за следващите коледни вечери. През нощта срещу Коледа тръгват големите коледарски дружини. Коледарите с традиционно празнично облекло, закичени с китки и венци, от сушени плодове, пуканки и сафиди, от полунощ до сутринта.
Те обикалят всички домове. Всяка група ходи в предварително определената махала. Особено значение имат песните, свързани с цели коледарски цикли и наричанията на водача, посветени на всеки член от семейството. В дома, в който се намират, коледарската благословия се изрича след песните от водача, който държи подарения от стопаните – коледарски кравай. Освен снег, коледарите се даряват и с месо, слонина, брашно и вино. Част от подарените продукти се продават, а и парите се раздават на бедните. На 25 декември, Коледа, църква, тържествено отбелязваме Рождество Христово. Не се работи, всички ходят на църква за празничната служба. След тържествената служба се посреща гости, организират се балове. Селата се събират на традиционно хоро. Сутринта на Коледа от празнично украсената елха, децата от целия свят намират дългоочакваните подаръци от дядо Коледа. Основни ястия в този ден, а и през следващите, са приготвени от свинско месо. На трапезата се сервира пържоли, кървавица, прясна натеница, кюфтета, дроб, зелеви сърми с месо. На обяд се пие най-напред влага ракия, при което младите като я поемат, целуват ръката на по-възрастните. На Рождество Христово празнуват имен ден, всички свързани с името Христо и Божин. Всяка година коледната елха носи радост във всеки български дом. България за първи път коледната елха е украсена през 19 век. В царския дворец в София, Германия са измислили гирляндите, а в САЩ лампичките, играчките символизират човешките добродетели. Според поверието всяка година се купува нова играчка на елхата в къщи. Така коледната елха се превръща в една история на семейството, защото всяка една играчка бележи една година от живота му. Благодаря за полезната и ценна информация за поверията и ритуалите. Когато украсяваме елхата, си пожелаваме много искрени неща. Звездата на елхата символизира Витленската звезда, а играчките символизират човешките добродетели. Много е важно за Коледа да поздравим или изпратим коледна картичка, независимо електронна или хартиена. Коледната картичка е важна за самия жест и за изпланието, което изпраща на хората. Затова не забравяйте и вие да изпратите вашите коледни пожелания със своите близки. Искам да поканя госпожа Радева от Исторически музей за приветствено слово. Заповядайте, госпожо Радева. Мили дечица, искам да кажа на всички, че много се радвам, че отново сте тук. Тук съм, за да изкажа благодарността от името на господин Методи Бисерков, директор на Исторически музей Петрич, от целия екип на Историческия музей, че сте тук и огряхте отново нашето дворче с вашите усмивки. Украсихте и докарахте коледния дух тук на този обект къща Ванга, част от Исторически музей Петрич. Благодаря на ръководството на училище Кочо Мавродиев, на вашите учители и ръководители, както и на вас за тази прекрасна украса, за тази прекрасна програма. За това, че всяка година ние вървиме ръка за ръка заедно и посрещаме такива хубави празници. Искам да ви пожелая здраве, щастие, късмет на всички и на вашите семейства също така. Да посрещнем в здраве новата година всички. Благодаря. Започнахме тържеството с стихове за Коледа и ще завършим с стихове за нея добротата, защото Коледа носи посланието да бъдем по-добри. Коледа е благодат, в която Спасителят ни се роди. Коледа е празнична магия, блеснала, за да ви направи по-добри. Коледа е святото начало и с надежда за по-добри бъднини.
ви пожелаваме. Бъдете живи, здрави, усмихнати, добри. Бог да ви дари за щастливи бъднини. Весела Коледа и щастлива Нова година! Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.